Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Петък е 2 април. И на тази дата сред родените са Георги Раковски, Джакомо Казанова и Ханс Кристиан Андерсен. Заради последния, днес и Международния ден на детската книга. Блаженица децата, израснали с приказки. А някои и от тях си ги препрочитаме и до днес като възрастни. След малко за книгите и децата. Сега вижте поезията и прозата в предаването ни днес. Пуснаха движението в ремонтирания 6-километров участък от магистрала Тракия. Останалата част от ремонта продължава. В Русе отчитат двоен скок на желащите за PCR-тестове. Причината след малко в предаването. Къщички за книги в парка в Сандански, за да могат хората да четат сред природата. Освен на магистрала Тракия и в Сандански, както разбрахте вече, днес ще бъдем още. Вижте къде на картата. Дупница, Рилския манастир, местността Света гора, Русе, Бургас, също Търговище, Асеновград, Варна, Пампорово. Колеги, здравейте! Зорница Илиева предава днес на живо от местността Света гора в полза на децата. Ще разберете защо. Виждате ги отзад как щастливо се забавляват навън на открито. Галена Паскова предава от Асеновград, също от полза за децата. Така е, там оживяват днес детски приказки. Ирина Николова ще предава от Дупница на живо. Тя е там заради един маратон, но всичко по реда си започваме с магистралата. Сутринта пуснаха движението в 6-километровия участък, който беше ремонтиран няколко месеца. Той е част от общо 17 км, които се обновяват и в момента. Движението е възстановено в отсечката между връзката за магистрала Марица и пътен възел Чирпан. Ремонтът на останалата част от трасето до пътен възел Чирпан изток продължава. Това видя екипът ни в Стара Загора. Деси Петкова и Иван Янев. Отсечката е открита през 2006 година и 14 години по-късно е силно амортизирана. Заради това скоростта в този участък дълго време беше ограничена до 90 км в час, а по асфалта имаше образували се вълни и дълбоки коловози. Строителните работи започнаха в началото на февруари. За да се възстанови трафикът и в двете платна на обекта се работеше максимално мобилизирано без почивен ден. Подобрена е основата на пътя чрез усилването и с химически вещества и чрез метода студено рециклиране. Отсечката е с възстановена носимоспособност на пътното тяло, подобрено отводняване, нова асфалтова настилка за много тежък трафик. В момента техническата спецификация и нейните изисквания са напълно спазени, т.е. под асфалтовите пластове зоната от трошен камък е стабилизирана, възстановена, след което пристъпихме към изграждането на конструкция от асфалтови пластове, съгласно нормативните изисквания за уразмеряване за много тежък трафик. В допълнение, всеки един асфалтов пласт е с полимер модифициран битум, което води до по-голямата му устойчивост на температурни деформации, за да не може да се получават коловози. И по средата между конструкцията от асфалтови пластове има геомрежа, която да разпредели напреженията равномерно между всяка една от лентите, а не просто да се концентрират в една лента. Положена е нова хоризонтална маркировка, пътни знаци и ограничителни мантинели, които да гарантират безопасността на движение. Безопасността на водачите, възможността да ги концентрираме към пътя, всъщност е най-важното нещо, защото те виждат само това и карайки с една скорост от 140, водача обръща внимание на ограничителната система, на вертикалната сигнализация, която също е подновена, и най-вече на маркировката. Затова в участъците, както виждате и предните участъци, ние използваме структурни маркировки от пластични материали, които да концентрират вниманието на водача върху
платното и върху поведението му на пътя. Т.е. ако вие стъпите с гумата върху маркировката, съответно тя ще издаде звук. Ремонтът на останалата част от трасето до пътен възел Черпан изток продължава. За изпълнението му участъкът остава затворен за движение в двете платна. Създадена е временна организация на движението. Пускаме участъка до пътен възел Черпан изток, където те слизат на третокласния път и след това могат да се върнат на автомагистрала Тракия при възел Черпан запад. Предвижда се ремонта на останалите 10 км да завърши на 19 април. Строителните дейности в 16,5 км участък са част от започналия през октомври миналата година по етапен ремонт на общо 52 км от магистрала Тракия. В краят на декември миналата година приключи обновяването на 12 км от автобана в двете платна между пътните възли Белозем и Оризово. Предстои да продължат дейностите в последните 24 км до пътен възел Стара Загора. От днес е отворен и пътят за Рилския манастир. Движението там беше спряно, след като в началото на годината на пътя падна огромна скала. Сега обаче нещата се променят и Станислава Христозова ни води там. Един час преди обяд, днес пътя за Рилския манастир беше отворен. Тук в района на голямото срутище е изградено допълнително пътно платно, по което ще се извършва преминаването, докато продължава укрепването на проблемното свлачище. Има поставени знаци и светофарна уредба, които да регулират движението и да указват откъде точно да преминат автомобилите. А кои бяха първите туристи, които днес посетиха Рилския манастир, след като близо 3 месеца той беше недостъпен за поклонници и туристи, нека да видим. Франк и Мириам са пътешественици. Вчера влезли в България, а Рилския манастир се оказал една от първите забележителности, които харесали и решили да посетят. Тази сутрин на път за манастира двамата французи се наложи да изчакат няколко часа, за да бъде отворен пътя. Не сме били тук преди. Сега ще отидем да го видим. Прочетохме, че е прекрасно място в България и решихме да го посетим. Дали с кола или пеша, няма значение. Ще го видим. За разлика от двамата французи, българи решили да посетят манастира рано сутринта си, тръгнаха разочаровани, без да изчакат отварянето на пътя. Банско идваме да си мина на манастира за 2 минути да мога да стигна. Долу няма нищо. Какво да чакаме? Да. Пътуваме си отдолу, караме си, няма табела, че е затворено, няма нищо. Идваме тук и какво става? След като специална комисия от областно пътно управление Кюстендил огледа пътя, в 11 часа той беше отворен за движение. Задължително за нас е безопасността на пътуващите и не можем така на бърза ръка, както се казва, да пуснем движението. И от тази гледна точка изчакахме да се провери, да се обследва поради забавяне от коронавирус на някои от проектантите. Вчера някои от пробите и някои от организациите не можа да се осъществи. И сега в момента видях, че и колегата от пътна полиция пусна движението. Продължават и строителните дейности по срутището над пътя, което се активира преди няколко години. В края на миналата година в проблемния участък беше изградена голяма подпорна стена. Поставени са и мрежи, като предстои над пътя да бъде изградена и тунелна завеса, която да предпазва от падащи камъни всички преминаващи през участъка. За великденските празници, които предстоят след месец и когато се очаква движението тук да бъде много натоварено, ще бъде въведена и допълнителна организация на движението, като на място ще има и регулировчици от областно пътно управление. Станислава Христова за отварянето на пътя за Рилския манастир. Сега към Русе. В последните десетина дни там желаещите да си направят PCR тестове са двойно повече от обикновено. Напливът се дължи предимно на хората от чужбина, българите от чужбина, които се прибират тук заради католическия Великден от една страна, от друга страна заради предстоящите избори. Дали обаче капацитетът на лабораториите в Русе е готов да поеме това сериозно търсене? Репортаж на Ралица Маринова. Здравейте, намираме се в една от лабораториите в Русе, в които се правят PCR тестове. Има ли наплив през последните дни и каква част от направените тестове са с положителен резултат? Сега ще научим от управителя на лабораторията, доктор Розина Мирчева. Здравейте, доктор Мирчева. Здравейте. Да, действително има натоварване малко повече от преди.
с PCR тестове. Това започна може би от преди 10 дни, като тази седмица са действително доста повече тестовете. А какъв процент от тях са с положителен резултат? При нас идват различни хора, затова процента не мога точно да го определя, тъй като не знам дали ще бъде много правилно да кажа, че процента е около 30-40 на положителните проби. Но искам веднага да уточня, че при нас идват много пациенти с оплаквания. Повече от половината от хората, които ние изследваме, са с оплаквания, изпратени от общопрактикуващите лекари с направления или дошли по желание срещу заплащане. И затова мисля, че процента при нас е доста по-висок. А какво е минималното време, което е необходимо за изработването на един PCR тест? Питам ви, защото този въпрос често е поставен от хора, които се завръщат от чужбина и е необходимо да изчакат този резултат, за да излязат извън домовете си или съответно им предстои пътуване. При нас се стараем всички тестове, които са постъпили до обяд, да бъдат изработени същия ден и до вечерта пациентите да си получат резултатите. По принцип, самото изработване на теста не отнема повече от 2 часа, но покрай всичко това има изключително много предварителна подготовка, като разбира се изключвам тук вземането на самия материал. Това е след като постъпи в лабораторията, материала има обработка, за да се изолират съответните проби, да се направи там съответната процедура, нали, която е необходима, за да стигнем до апаратното изследване, което продължава 2 часа. Тоест, от вземането на материала до изработването на резултата минимум 3 часа, 3 часа и половина. А какви са очакванията ви за следващите няколко дни? Въпросът ми е продиктуван от факта не само, че много хора се завърнаха от чужбина покрай католическия Великден, а и заради предстоящите парламентарни избори. Да, има много хора, които са за сертификати, които искат да избегнат карантината. Някои от тези хора, които смятат, че са здрави, всъщност излизат положителни, за съжаление. А вие ще успеете ли да се справите с наплива? За сега успяваме. Максималният брой тестове, които сме имали до момента е около 350. Смятам, че дори повече бихме могли да приемем, но вече това е с наистина действително голямо натоварване на персонала. Така или иначе обаче до сега никога не сме върнали пациент. Той е всеки, който има желание и нужда в деня, който е дошъл да получи сертификат, успяваме да се справим и да получи сертификата си. Благодаря ви, желая ви успешна работа. Дано лабораториите в Русе, които са ангажирани с изработването на PCR тестове, да успеят да се справят с наплива, продиктуван от третата вълна на пандемията. Днес беше последният учебен ден онлайн за всички ученици в България. Знаете, от 12 април те се връщат поетапно по график в класните си стаи. Но по-важното е, че започва пролетната ваканция и децата, разбира се, са щастливи и много ентусиазирани от това. Други въпроса, дали родителите ще успеят да им отделят време, дали ще имат възможности да ги изпратят някъде, да им го организират тези свободни дни. И много важен въпрос, как да провокираме децата си да прекарват повече време на открито. Зорница Илиева се включва сега с идеи. Зори, здравей! Чудно е при теб. Здравей, Мариана. Здравейте, уважаеми зрители. Слънчево. Наистина е така. Това е местността Света гора около Велико Търново. Едно наистина свято място около Велико Търново. Такива прекрасни места. Съм убедена, че има около всички градове и села в цяла България. И така, освен че ще зададем тон на празнуването на началото на голямата пролет, на хубава ваканция, така чакана от децата, дано да е чакана и от нас родителите и да сме предвидели нещо хубаво с поглед към веселия живот на децата. Така че аз съм събрала. Не ми беше много трудно да намеря прекрасни родители. Такива има също в цяла България. Много ми е приятно. Две семейства успях да събера. Ани и нейните три деца в първи, четвърти и шести клас. Майка герой, която има много опит и идеи за ваканцията. И Марта и Станислав, майката и таткото, на други две прекрасни деца. Те играят тук, смесиха с другите деца в парка Света гора. Виждате, че тук всъщност е пълно с хора, които си почиват с децата. Така обичаме ние в Търново. Това е една от нашите любими места за почивка. Здравейте! Ани, да почна с вас. Вие какво предвиждате за ваканцията на вашите три деца?
Ами, тъй като ние ще си бъдем тук, ние с съпруга ми си продължаваме да си работим, макар и вкъщи, онлайн. Така че ние ще си бъдем тук, но ще се постараем да използваме доколкото може хубавото време и да се разхождаме. Ние много обичаме в околностите на Велико Търново. Има много пътеки и места за разходка на пешеходно разстояние, така че излизаме и тръгваме по различните маршрути. Имате си план целенасочено да ходите на зелено, както се казва? Ами това си го правим редовно. Това е голямо изкуство, когато всъщност ваканцията почва, обаче работата не спира. Нали, трябва да продължите да работите и да има време и за децата. Марта Станислав, здравейте. Кажете ми, наистина важно ли, трябва ли да се отдели мисъл и време да се направи план за ваканцията на децата, за да не фръкне и така времето? Със сигурност изисква специална организация и повече усилия да се направи план за времето на децата, обаче пък си е приоритет и си струва. За вашето семейство? Със сигурност. И това, което ние установихме не последната година, но да, в последно време наистина, че има изключителни места и покрай Велико Търново, и из цяла България, които са непознати за нас и които всъщност в момента им отделяме време и ги се запознаваме и ние, въпреки че сме възрастни. Не е необходимо да имаш паспорт и да ходиш в чужбина и така нататък, за да се забавляваш и да намериш наистина любопитни места. Важно ли е, кажете, и вие бащата също да участва така да привлича децата, майката и да измисля план като глава на семейството, как децата ни наистина с удоволствие да бъдат навън? Да, изключително важно е, защото прието е все едно, че бащата трябва да работи, а майката трябва да пази децата да не му пречат в един по-патриархален смисъл. А реално погледнато, бащата също трябва да бъде равностоен двигател на това да се намират занимания за децата, те да изкарват време навън. Те обичат да прекарат време и с двамата родители. Всъщност искаме да кажем, Ани, също да ви поканя да кажа следното нещо. Когато децата ни стават пасивни слушатели на разговори, тревожните ни разговори за COVID, новините, които слушаме ежедневно, неминуемо всичките семейства го преживяваме това нещо, може би ефектът, казва детските психолози, е двойно по-голям негативният ефект върху психиката на нашите деца. И ние двойно повече, може би, трябва да се замислим в тези 10 дни, които започват от днес. Това е страхотен празник, според мен. Какво конкретно може да се направи, освен просто да ги изведем навън? Да бъдат увлечени наистина, да забравят телефоните и компютрите. Знаете ли, идеите идат просто когато се направи първата стъпка. Най-важното е самите родители, в момента, в който се почувствате така, все едно имате желание да отворите Фейсбук, просто отворете вратата и излезте навън. Ех, че хубаво! Я да питам вашите деца. Здравейте, деца! Откъснах ви от вашите игри. Кажете ми, вие сте две най-добри приятелки. А това е малкият ти брат. Какво ви се прави през ваканцията? Тя почва сега. Тя вече почна. Да. Да излизаме заедно и да се забавляваме. Както се забавлявате сега. А вие, ще ми напрескамете, а вие, момчета, имате ли планове, нещо конкретно? Еми, ние, както каза мама, ще излизаме в гората и такива неща. А приятелите, имате ли планове да се изтеглите най-новите игри, да ги играете на воля на телефони? Не. Не ще се играете. Имаме един поздрав, Мариана, към всички деца. Към всички деца на... Не, аз за тези деца гарантирам, защото познавам родителите, но със сигурност може да има деца, които имат такива планове, но на нас, родителите, се пада отговорността да променим тези детски планове, като ги заместим с други по-весели планове. Коварно весели планове за нашите деца. Деца, какво ще кажем на децата от цяла България? Поздрав от Велико Търново! Честита ваканция! Браво! И довиждане от нас! Весела ваканция, деца! Живи и здрави на всички семейства в цяла България! Дано, Зори, благодарим за хубавите пожелания и за страхотното ведро настроение. Дано, наистина повече деца прекарват времето си навън. Наша е също така отговорността, както и стана дума вече в това пряко включване, да ги привлечем към този тип забавления през свободното им време, защото е важно за здравето и физически, и психически. Сега към Бургас, където имат изцяло нова и модерна библиотека. Сградата на вече бившата, полуразрушена немска болница е преустроена в Център за култура, изкуство и образование. И, разбира се, библиотека Пейо Яворов, която вече посрещна първите си посетители. И сега там ще ни заведе Елиана Цанова.
Първоначално сградата на новата библиотека функционира като немско училище, а след това като болница. В началото на 90-те години на миналия век тя става неизползваема и започва да се руши. Днес обаче тя е превърната в 4-етажна съкровищница за ценителите на книгите и модерните технологии. Библиотеката е едно пътешествие във времето. Може да отидем в далечно минало, както и да се преселим в бъдещето. Библиотеката притежаваме книги над 200 години. В същото това време сме ориентирани към дигиталните технологии, които да привлекат младото поколение. Беше една неуглена, прашна зала, сграда, а сега е станала една слънчева прелест. А зад всяка врата се крият приятни изненади. Една от тях е така наречената Z-Space стена. Тя е закупена основно с образователна цел и ще бъде използвана от студенти по медицина, които ще могат да правят виртуално операции. С тази писалка имаме и дълбочина. Може да увеличаваме обекта и да го въртим по различни начини. Може да се раздели един модел на мускули, кости, нервна система, кръвоносни съдове и така нататък. Тоест, това би било много полезно за ученици по анатомия, по медицина. В детският отдел се съхраняват и предоставят на малките читатели над 86 000 тома книги. Благодарение на новите технологии, залата е място не само за четене, но и за игри. Най-интересно за децата е интерактивният магичен пот, чрез който те трупат знания, докато се забавляват. Харесва ли ти тук? Да! Защо ти харесва? Защото е... Трябва да ода на осище и без нишки не мога да се тъм. Много сме впечатлени. Аз доведах моя малък син. За първи път виждам наистина старата книга в синхрон с иновацията по този начин представена. На третия етаж на сградата се намира заемната за възрастни, където се съхраняват над 200 000 книги и библиотечни документи от българската и световната художествена литература. Изумен съм от голямото разнообразие, голямо количество литература. Просто човек се затруднява какво да се избере. В отдел изкуство се намира уникалната червена телефонна кабина, като в ретро-британски филм, която свързва минало и бъдеще. В нея всеки посетител може спокойно да влезе и да проведе дискретно своя телефонен разговор, без да пречи на останалите посетители. Библиотеката разполага с просторно кафене и магазин, а в Центъра за съвременно изкуство има две изложбени зали. Всичко това, както и огромният библиотечен фонд от над 600 000 книги, е част от магията на новия храм на книгата. Проектът е на стойност 8 милиона лева и е реализиран с европейско финансиране и с участието на община Бургас. Все хубави неща ви показваме. България в 60 минути продължава ето как. Ученичка от Търговище дари на болно дете наградата си от музикален конкурс. Във Варна монтират специални платформи и птицебрани, за да предпазят щъркелите от наранявания и да избегнат аварии по мрежата. За българските надежди в ските и сноуборда. Продължаваме да търсим и да показваме доброто в хората. И една такава история. 11-годишно момиче от Търговище дари паричната награда, която получи от певчески конкурс на болно дете. Вместо да запише песен, каквато била наградата, с парите тя предпочела да помогне за лечението на 3-годишния Никола. Вижте репортажа, историята разказана от кореспондентът ни в Търговище Герасим Герасимов. Шенур е ученичка в 5-ти клас и възпитаник на школа по естрадно пеене в Търговище. Много обичам да пея. Като казвам много обичам, пеенето е като моя живот. Без пеенето не мога да правя нищо. Пея от сутрин до вечер. Сигурна съм, че съм надула главата на мама и тати, ама какво да правим? Никола е на 3. Има сестра-близначка Рая, с която са родени недоносени, но момченцето е с по-сериозни увреждания.
епилепсия, микроцефалия и детска церебрална парализа. Лечението му в чужбина струва 3000 лева на месец. Лечението за многото време, което сме там, е доста скъпичко за нас и благодарение на хората, които даряват и дават големите си сърца за деца, които са с увреждания, постигнахме доста голям резултат с детска церебрална парализа и с неговото развитие. Борбата до тук е успешна, но трябва все още да извървиме много дълъг път, в който Никола все още да върви все нагоре и за това са ни необходими все още средства, за които да може да продължи неговата активна рехабилитация. Шенур иска да помогне на малкото момченце, затова решава лично да му дари наградата си от местен конкурс. Много се радвам да даря парички, защото ми дойде отвътре. Ако бях записала песента, някоя песен, нямаше, щеше да се чуе две седмици и край, нали? Когато дариш пари, и така остава в тебе завинаги, нали, чувството никога не си тръгва, защото правиш добрина. И също така, мисля, че е добре да се даряват парички, защото всяко дете заслужава нормално и хубаво детство. Искаме да изкажем своите благодарности към това прекрасно момиче Шени, която с нейната добра кауза помага на нашото детенце Ники и на всички добри хора, които са заедно с нас в тази борба. Бяхме много приятно изненадани от жеста, който направи младата бъдеща певица, която с такова желание и с такова благородно сърце ни изненада и всяка една помощ за нас е от голямо значение. Нашето семейство и благодаря за жеста, който направи. Много са хората с големи сърца, които помагат и нека да бъдат все още повече, защото наистина се нуждаят много дечица от помощ. Всеки събран лев, който отива в дарителската сметка, тя ни е от голяма помощ. А на раздяла Шенур дарява и Рая, сестричката на Никола, с песен. Пипи, дългото чорапче, пипи! Знаеш ли? Малките са ни учители много, много често. И е хубаво да се слушваме повече в техния глас. И като стана дума за малките, пак за тях сега. Както стана дума в началото на предаването днес, е Международният ден на детската книга. На 2 април е роден емблематичният писател Ханс Кристиан Андерсен. А в Сандански има поставени къщички за книги, за да могат и деца, и възрастни да четат на открито сред природата. Деси Малинова се срещна с малки читатели и с детската писателка Мария Маринова. И ние в деня на детската книга, екипа на БНТ Благоевград, сме приготвили да донесем няколко книги за къщичката в Сандански. Сред тях има книги и за възрастни, книги и за деца. Защото, както казва северноирландският писател Луис, трябва да станеш достатъчно възрастен, за да започнеш да четеш приказки отново. А защо трябва да четеме детски книжки? Защо трябва да ги препрочитаме и как да пазим детското от себе си? Ще ни каже една истинска поетеса. Това е госпожа Мария Маринова. Здравейте! Здравейте! Вие пишете детски книжки и не само за децата, и за възрастни повече от 30 години. Защо? Какво ви дава това усещане? Да, пише и за възрастни, и за деца. Но писането за деца ме доставя по-голямо удоволствие, по-голямо удовлетворение, защото писането на детски книжки при мен е необходимост. Той е отдушник на всичко това, което като чувства, като емоции, като преживяване има в моята душевност. Но човек, докато е жив, винаги се учи, но това ме е накарало да
опознаят децата и да започнат да пишат така, както изисква тяхната психика, тяхната душевност. Авторите, самите автори, не само ние им предлагаме книжките, но и те са тези, които ни предлагат много неща, от които ние възрастните можем да се научим. И така... да се останем, да запазим детето у нас, да се останем усмихнати, да се останем по-детски чисти. Точно това щях да кажа. По-детски чисти, благодаря ви, госпожо Маринова. Сега ще ви срещнем с най-чистите, най-детските и най-искрените усмивки. Това е 5-годишната Любомира, тази прекрасна, красива, млада дама, 5,5, от Сандански, която активно участва в рубриката «Родолюбие» в предаването «Линия култура» по БНТ от Благоевград. Тя рецитира стихове. И то стихове на големи автори, на класици, на поети. Въпреки, че все още не може да чете, тя се справя активно. Как точно, ще ни каже самата Любомира. Здравей, Любомирка. Ти си взела, видях от къщичката, една книжка. Все още не можеш да четеш, но мама и тата помагат, нали? Да. Сега се готвиш за, отново за рубриката «Родолюбие». Кое ще ни кажеш сега? Тихия пролетен дъжд. Това от Николай? Николай Лилев. Добре, слушаме те. Тихия пролетен дъжд звънна над моята стряха. С тихия пролетен дъжд колко надежди изгряха. Тихия пролетен дъжд слуша земята и тръпне. Тихия пролетен дъжд пролетни приказки шепне. В тихия пролетен дъжд сълзи възторг и облаха. С тихия пролетен дъжд колко искрици изкляха. Страхотна си, браво! Ама си стискаш и книжчицата, ето така подмишница, както се казва, къде с тази малка книжчица. Подмишница, мама ще я чете, ти си прекрасна. Пожелавам ти съм много бързо да се научиш да четеш и сама да си четеш книжките. Това е от нас с тези прекрасни малки същества, които дори да не могат все още да четат от детските книжки, благодарение на техните родители се възпитава това чувство и със сигурност ще бъдат очаровани от магията. И дай Боже, не само в детските книжки, а и в живота, винаги да побеждава доброто. Дано. Хубаво е, че в Сандански имат възможност да отбележат Международния ден на детската книга по този начин навън, в тези къщички на книжките. Повечето събития обаче във връзка с този ден протичат онлайн заради пандемията, както тече напоследък изобщо и животът ни. Сега ще се пренесем в стаята на приказките в библиотеката в Асеновград, където приказките оживяват благодарение на електронен разказвач. Галена Паскова ще ни покаже повече. Здравей, Галена! Здравей, Мариана! И както се оказа от къщичките за приказки в Сандански към стаята на приказките, ние сме в детския отдел в градската библиотека Паисий Хилендарски в Асеновград. Виждате какво невероятно удоволствие не само на 2 април в деня на детската книга да бъдем тук. Ето я и стаята на приказките. Не се очудвайте, когато видите името на Коста Форев. Това е един наистина емблематичен художник, роден в Асеновград, емблематичен за цялата страна. Всъщност той е изрисувал с тези прекрасни илюстрации, които сега ще ви представим. А как оживяват те, ще разберем от самите представители на библиотеката. Влизаме в стаята на приказките и директно към директора на библиотеката. Виждате тук се и... А това са читателите на годината. Ще ви срещаме и с 3 малки дами, които са получили тази награда, защото са взели и прочели най-много книги. Здравейте, Милена Марковска, директор на библиотеката. Заповядайте така, за да можем да показваме и в дълбочина всички тези прекрасни илюстрации. Как на практика стаята на приказките оживява? Ами, на практика приказките оживяват е един проект, който се реализира с помощта на съвременните технологии, чрез метода на добавената реалност. Всъщност картините, които са изобразени по стените... Ние това ще го покажем на практика. Нека обаче да кажем кои са героите и коя приказка ще видим само след минута. Първата приказка, която оживява чрез дигиталните технологии, тримата братя и златната ябълка. В момента виждаме там тази илюстрация, но след това наистина ще бъде много интересно да покажем. Тук обаче човек трябва много-много внимателно да се вгледа, госпожо Марковска, за да намери много герои от български и от чужди приказки. Кои са те накратко? Това е колаж от различни герои. Червената шапка, Храбрият ловен войник, Пинокио
И разбира се, виждаме и Манол, който се намира отгоре с неговите криле, наистина, който закриля. Човек да прекара много време, за да може да опознае, да разгледа и да познае всеки един герой. Сега обаче за мен е изключително удоволствие да ви представя и дъщерята на известния художник Коста Форев. Всъщност това, тази стая носи наистина неговото име и в памет на художника. Това е кът, който е определен за него. Здравейте! Всъщност не случайно Ламбриана Форева е тук, защото тя е реставрирала тези рисунки, които баща е преди години е правил. Здравейте, Ламбриана, благодаря ви. От каква реставрация се нуждаеха тези рисунки? Стенописите предимно се нуждаеха от цялостно почистване. С времето те бяха много замърсени, на места унищожени, изцапани. Тоест, много трудно ли беше това, което вие направихте? Ами, не бих казала. Аз работих с голямо желание. Така и за мен беше... Кажете ми обаче, друго, по-важното. Също част от участъците липсваха поради ремонтните дейности. Тоест, работата е била много. Какво е чувството вие да работите върху работата на вашия баща? Ами, емоцията беше в две посоки. От една страна, като художник, аз бях щастлива, че тези стенописи отново ще видят бял свят, че ще бъдат виждани от млади хора по един нов начин с съвременни технологии, че ще се вдъхне нов живот за тях. И всъщност... А от друга страна, пък, като дъщеря на художник, задължаваш? Работих тук, преживявах отново среща с баща си, потапях се в неговото изкуство. Това, което сте чувствали. Добре. Да. Благодаря ви. Сега обаче, госпожо Марковска, заповядайте. Ние тук имаме и пазач на техниката, защото много е важно това, което колега елате тук, защото вие ще предавате, както се казва, от камера през таблет. Госпожо Марковска, кажете ми сега всъщност ето това е, което ние трябва да представим. Какво се случва тук сега? Сега в момента ние наблюдаваме как се смесва реалното пространство и дигиталното. Това е електронния четец. Аз ли ще имам честа? Да, вие. Добре, натискаме тук. И? Някога, много отдавна, живяла вдовица с тримата си сина. Те били много бедни. Сега очакваме да започне и да рисува, отвен да говори. Всяка година то дава един единствен плод. Но този плод бил златна ябълка. Уви, в нощта, в която ябълката озрявала, идвала злая и открадвала. Един ден най-големият брат казал: майко, нека се опитам да увардя ябълката. Дай ми една турба орехи и ще я причакам по дървото. Не щеш ли, момъкът заспал, дошла лъмята и откраднала ябълката. Така, аз обаче, уважаеми зрители и Мариана, предлагам да спрем до тук, защото няма как да видим цялата приказка, а и тя свършва до един определен момент, в който се казва: а какво става по-нататък? И къде се намира тази книга в детския отдел на библиотеката? Заповядайте в библиотеката, за да разберете и да прочетете. За това наред са малките. Виждате как всичко това, което, разбира се, с помощта на технологиите оживява, привлича и повече читатели. Здравей, скъпа моя, моля да се представя. Ти си един от победителите, читатели на годината. Кажи ми как се казваш и всъщност какви книги обичаш да четеш? Аз съм Полина Найденова. Какви книги обичам да чета? Обичам да чета книги, които... Какво? Какво ти харесва? Това, което държиш в момента, какво е? Харесва ми Малкия вълк и неговата банда. Всеки ден ли четеш? Имаш ли време? През повечето време нямам... През повечето време нямаш време, но когато имаш време, какво обичаш да четеш? Колко време? Обичам да чета от литературата по-български. Ето едно дете, което си обича литературата. Поздравление за това. Нека да включим и другите две дами. Да, и аз да седна, както се казва. Да сме три. Здравей, скъпа моя, как се казваш ти? Елмира Кадир. Елмира, какво си хванала ти, Лили, чудото? Защо така? Какво ти харесва в Лили? Колко книги прочете миналата година, че да ти дадат и награда? Не помня миналата година. Те са толкова много, че тя не помни. Добре, това ли е най-любимата ти? Да. Добре, сега, понеже имаме по-малко от минутка, тук имаме друго малко съкровище, как се казваш ти и защо харесваш, това е, напълни ми сърцето, Мариана. Кажи ми как се казваш и защо харесваш стихотворенията на Елисавета Багряна? Казвам се Лица Кимилова и харесвам стихотворението на Елисавета Багряна, защото
това, което тя пише, самия човек, който го чете, го преживява. Така, и ти искаше какво да ни прочетеш съвсем, съвсем накратичко? Когато тиха и безбрежно до твоето сърце затопляш с майчина нежност най-малкото зранце, обичам те, родино мое, всеки ден и час, готов съм свободата твоя да брани, вярно аз. Това е едно от любимите стихотворения на нашата малка читателка и всъщност наистина след това няма какво повече да се каже, освен че библиотеката, разбира се, продължава да кани и малки, и големи читатели. Всичко това ще бъде продължено, надяваме се, с дигитализирани нови приказки, освен Тримата братия и Златната ябълка, така че предложенията, разбира се, за това всеки един да избере българско или чуждо произведение, оставаме на нашите тук читатели и посетители. Това е Мариана в деня на детската книга. Галена, благодаря ти от сърце. Много е радостно, когато виждаме как толкова много, не само библиотеката в Асеновград, но и толкова много библиотеки в страната отговарят в кракса на новото време, отговарят на афинитета на по-малките деца, а и на нас възрастните към електронните устройства. И по този начин толкова очарователен свързват приказките, свързват литературата с електрониката. А литературата ще си остане безценна, защото тя развива вътрешния свят на децата, а и на нас, както и фантазията ни. България в 60 минути продължава след малко с Щъркели, с маратон на слънце и с ски на сняг, естествено. И бързо се пренасяме в Дупница по много приятен повод. Маратонът Дупница Рън. Той е за хора над 14 години. Трасето е малко над 8 км. Тръгва от центъра на града и свършва в село Самураново. А Ирина Николова сега ще ни направи съпричастни на маратона. Ирина, здравей, да не би маратонците да тръгнаха вече. Здравей, Мариана. Маратонците тръгнаха, даже се върнаха и приключиха. Преди малко приключи и награждаването им. Над 100 бяха участниците днес. Мъже, жени, както и деца се включиха. Всички те обаче са професионалисти в бягането. Това е трета година в... Това може би бъдеш спортист, не знам. За трета поредна година се провежда тук в маратона, тук в Дупница. Антон Бонов е един от организаторите днес. Здравейте! Има ли нещо по-специфично в трасето, което избрахте до Самураново? По-специфичното е, че първо се бяга по асфалт и тръгва се от центъра на града. След това се излиза от града над красивото плато на Дупница, бяга се до село Самураново и обратно. Целта на всички тези състезания е да покажат част от красотите на населените места, в които се провеждат, и мисля, че това вече го правим трета година. От тук нататък къде продължавате? Защото всъщност последното състезание е на нова година, нали така, 31 декември. Колко още града ще обиколите? Значи, правиме го в десетина града в България, като тази година е рекордно веригата Рън България, която е стартира от 2018 година. Набира популярност и тази година за първ път имаме толкова много градове. Стартирахме в Луковит миналата седмица. Сега продължаваме през Дупница, през почти цяла България. Не мога да изреда всички градове. Имаме стартове навсякъде и завършваме на новогодишен крос в Правец, навръх нова година. Казах, че днес са били само професионални бегачи в маратона. Могат ли обаче да се включват и хора, които не са професионалисти и деца? Това е основната идея на Рън България, да могат да бягат всякакви хора, от професионалистите през любители, деца. Основната цел е популяризиране на бягането и леката атлетика. Днес участваха само краткодекирани състезатели, защото такава е наредбата за провеждане на спортни състезания в тези времена, знаете, предвид пандемията. И затова така го направихме, затова имаше пак доста хора от клубовете се записаха да участват. Но след като свърши, надяваме се да свършат тези ограничения, ще имаме и по-голяма масовост. Дано наистина по-бързо да се върнем към нормалния живот. Мирослав Спасов финишира първи. Здравей при мъжете. Успорвано ли беше до финала? Всъщност така имаше малко съревнование между теб и още един от участниците. Как ти се стори трасето? Трасето беше в отлично състояние, сухо. Малко вятър имаше по билото, обаче понеже беше април месец, температурните условия бяха идеални за бягане. Надежда Ангелова пък финишира първа при дамите. Успорвано ли беше? Ами да, успорвано беше. Когато се обърнах на половината на трасето, на завоя, видях, че конкурентите са много наблизо и ми беше така трудно да задържа силно темпо.
Така че според мен беше много интересно състезание. За първи път ли се включваш в такъв тип маратони на открито от, и тук в Дупница и ще продължиш ли за напред останалите градове? В веригата Рън България не се пускам за първи път, но това трасе специално и беше първото бягане и много ми допадна. И разбира се, че ще участвам и на другите състезания от веригата. Бягахте пред страшно много хора, имаше тук, които ви наблюдаваха. Вариант ли е това да се провокира у младите, у децата желанието за спорт? Да, бих се радвал много, все повече желаеше да има. Точно днес имаше много малко хора, но ще се радвам за напред да се събираме повече и повече. Аз лично съм заребил много приятели и ще продължавам. Ами много хубав финал. Благодаря ви за включването и че ни отделихте време. Нека завършим така, пък идват и почивни дни. Всеки от нас, ако намери малко време, да излезе след природата и да поспортува. Ирина, благодаря ти за този призив, така насочен към нашето здраве. И какво да ти кажа, явно така привличаш и си симпатична и привличаш вниманието където и да отидеш. И в Дупница включително. А пък ние, знаете, обичаме да правим тигели из България. Така че теглим един диагонал и отиваме към Североизточна България. И тази година електроразпределителното дружество в тази част на България поставя съоръжения и предпазни средства, с които да защити птиците. Онези птици, които кацат или пък гнездят по електрическите стълбове. Знаете, сламата, кълта, изобщо материалите, които птиците използват да си направят гнезда, са лесно запалими и малките при пожар могат да загинат. Освен това, това е предпоставка и за сериозни щети и аварии по електропреносната мрежа. За това се поставят специални предпазни средства, които пречат на птиците да кацат по стълбовете. Нивелина Няголова ще ни покаже. Над България преминава пътят на щъркелите по време на миграцията към Африка и обратно през пролетта. На няколко места по българското Черноморие щъркеловите ята спират за почивка преди да стигнат до топлите страни. Затова поставянето на птицебрани по електропреносната мрежа е важно за тяхното оцеляване. От началото на годината до момента имаме някъде около 9000 поставени птицебрана. Основно на територията, която обхваща Добрич, Варна, тъй като най-големия брой пътя на миграция всъщност на щъркелите е основно в тези региони. Тъй като през последните години поради поставянето, поради инсталацията на ветрогенератори, пътя на птиците за миграция се промени леко, старите места, където сме поставили, вече не са толкова актуални. И по тази причина започваме да поставяме на нови места, по нови електропроводи, птицебрани. Всяка година електроразпределителното дружество отделя близо 800 000 лева, за да обезопаси пътя на птиците. Кампанията по поставянето на птицебраните продължава през цялата година. Спира само през лятото и то на места, където има ниви засяти с жито и пшеница. Птицезащитните устройства са два вида. Тези, които в момента се поставят, са за бетонните стълбове. Наричат ги пластмасови ръкави и с дължина близо метър. Идеята е, че когато щъркела кацне на стълба и разпери крила, тъй като тези ръкави са с дължина от 80-90 см, крилата на щъркела да останат далеч от таководящите части, а по железорешетъчните стълбове се поставят и друг вид птицебрани, които приличат, да го кажем така за нашите зрители, на таралежи. Там идеята е щъркела пък изобщо да не каца по тези стълбове, пак по същата причина. Въпреки защитните устройства, понякога се случва да загинат щъркели. Това става най-вече, когато се събират на ята, за да тръгнат на юг и вечер нощуват по жиците, за да се защитят под хищниците. По някои от стълбовете се случва да накацат по 5-6 щъркела. И тогава вече става твърде много на самия стълб и един каца, друг отлита и тогава има някаква вероятност да се скъси разстоянието. А пък при скъсяване на разстоянието, тогава тока преминава не само, попада под напрежение, не само един щъркел. Има вероятност и други щъркели да паднат под напрежение и също да загинат, да паднат на земята. Специализираните екипи поставят и платформи за обезопасяването на гнездата върху стълбовете. Внимателно се вдига изграденото от щъркелите гнездо, за да се постави под него съоръжението на същия стълб. Така, когато се върнат щъркеловите двойки от юг, домовете им да са безопасни за тях. Само преди десетина дни тук е била поставена новата платформа за щъркелово гнездо. И днес вече се е нанесъл новият обитател.
Търкелите са свикнали с хората и изграждат гнездата си в населени места или в близост до тях. А всички ние ги чакаме с нетърпение да се завърнат, защото с тях идва не само пролета, но и желанието за нов живот. И накрая към снежните писти на Пампорово. Ските са си традиционно масов спорт в България, а все повече почитатели набира и сноубордът. И то сред младите, разбира се. Чудесен вариант за всички ваканции, в които, разбира се, се радваме на сняг. Ники Решинов сега, отиваме с него на Пампорово. Покрай COVID-вълната оживлението по пистите в Пампорово е основно от български туристи. Над 60 000 души са дошли тук, за да практикуват белите зимни спортове от началото на сезона до сега. Пистите ще бъдат отворени и по време на пролетната ваканция, така че всички деца, които имат афинитет към белите спортове, са добре дошли, казват от концесионерите на пистите. Освен скиори, по най-голямата в курорта писта, стената, все по-често се виждат и сноубордисти. Преживяването е наистина екстремно, защото стената е писта с висока трудност и за напреднали и професионални скиори и сноубордисти. Тя започва от 1926 метра над морска височина и завършва на 1650 метра над морска височина в ски център 3 Студенец. Дължината на пистата е 1250 метра, ширината е 60 метра, а денивелацията е 283 метра. Сега следва една среща с Радо Янков, може би най-известният ни сноубордист, който ще ни открехне повече за този великолепен спорт за малки и големи. Кое е по-трудното, ските или сноуборда? Това не мога да кажа, но сноуборда въобще не е труден за каране. Имаме пример от тази година в отбора в Чепеларе, няколко деца се качиха за първи път на сноуборд. И дори са картотекирани и вече можем да ги пусим на състезанието. Това е на 2 месеца след като са карали. През ските, разбира се, тризите са по-големи, но като започнем от Сани Жекова, която проби много голяма пътека в сноуборда с Виктори, направиха, наистина прокараха път. Ние продължихме по този връх нагоре, а мисля, че ние създаваме в момента някакви традиции и това ще става все по-добре и все по-добре и на бъдещите поколения се надявам да бъде все по-лесно да могат да спортуват, да участват на състезание и да се борят с големите нации, защото в последните години проблема с снега, че пада много късно сняг, те започват много късно да карат. Един пример с децата от другите държави, те наистина глечерите са им фактически в къщи и успяват да започнат много по-рано подготовка. Това е голямата разлика, която наистина се отразява във времето. За съжаление и спорта е доста скъп, екипировките са скъпи, пътуването и лагерите на местата, където се кара и това така, в това, ако можем да се преборим, наистина мисля, че ще успеем. За първи път тази година в официалната програма на Федерацията ни по ски влезе и състезанието Радо Янков Къп, което вече 3 пъти се организира от именития ни сноубордист. Завидни умения на писта стената в Пампорово показаха деца от 8 до 15 години. Видяхте ли някой бъдеш Радо Янков сред тези деца на пистата? Има страшно много надежди, които деца, ако се работи правилно с тях, ако те имат желанието, подкрепата от всички, сигурен съм, че от толкова много деца ще изкараме големи шампиони след години. Много се надявам, дай Боже. През тази година Радо Янков участва в надпреварите за Световната купа. Всички обаче стискат палци за следващата година, защото тя е олимпийска. Горе в планината снежно, долу в равнината слънчево. Какво по-хубаво от това? Желая ви приятна вечер и хубави почивни дни!